Добре, значи като всички видеа до тук, това е едно от поредните важни видеа. Как да започна? Сега, това, което искам в момента да запиша, всъщност е да поговоря за захранването и за дните след захранването. Както винаги ще се опитам да говоря малко по-бързо, не искам да разточвам информацията, който има желание, ще си върне назад информацията и ще я прослуша. Идеята каква е сега на това видео? Всъщност в момента вече е понеделник. Аз в сряда започнах да захранвам след 7-дневен сух пост. Нали, без вода и без храна и без да влиза вода в устата ми. Основното нещо е всъщност самото захранване, за което искам да поговоря. Перфектно захранване, приятели, няма. Ако си мислите, че ще намерите рецептата точно кога да пина вода, след като ми свърши поста, пък кога да хапна сокче да пина, пък кога да хапна потче, пък след това с каква храна, пък какво количество. Няма такова нещо. Перфекционизма води до нещо изключително лошо. Най-важното е да слушаме тялото си. Сега, аз тук говоря с цялото моя опит, който съм достигнал. Някой, ако намерил перфектна рецепта, да действа. Разбира се. Но самия процес на захранване, това си е, да, както казах, захранването това е един процес. Процес, който човек сам трябва да се научи, да чете книги и по какъв начин наистина да захрани и как да захранва. Така. В момента е сряда, четвъртък, петък, събота, неделя, понеделник, вече 6-ти ден. Първите 2 дни само пиех вода и опитвах, не пиех вода, всъщност само си жабурих устата и я изплувах. Вече мога да кажа, че още от самото начало на деня започнах и да опитвам плодове, но пак само ги вкусвах и ги изплювах. Към края на втория ден вече започнах да опитвам и храна, твърда храна. Имаше и останал един много твърд хляб. Аз много обичам такива твърди филийки. Почнах да си ги хрупам, но пак само опитах храната и изплювах. Мога да кажа, че до петия ден, аз буквално до вчера, дет се казва, само опитвах храната и я изплювах. Не поемах директно да си хапна някаква глътка, така да се каже, нали, хапка и директно да я глътна. Ами се храних само с сокчето от самата храна. И вчера и днеска вече така си позволявам, нали, да почна, докато опитвам и изпълвам и да преглъщам малко повече храна. Това за мен се получи наистина изключително много приятен процес на захранване. Добре, да се опитам сега така да проследя ден след ден, нали, като цяло състоянието ми. Защото в самото начало, нали, като започнах да... Значи, моето захранване започна малко преди изгрева с слагането на малко вода в една тенджера и си направих инхалация. Започнах да си увлажнявам гърлото. В момента, в който го опитах това нещо, почна да ми става едно такова неприятно и чак леко ми се замая. Тогава си направих обаче дихателните упражнения и много добре се почувствах. Успях да се изкача на бира, да си посрещна изгрева и оттам вече да започна с, нали, запиване и захранване. И така първите 2 дни преминаха. Мога да кажа, че направих една малка грешка, тъй като почнах да опитвам много неща. И когато почнах да опитвам вече и готвена храна, едно от първото нещо беше хляб, опитвах и плодове, но когато опитвам хляб и плод, започва да се получава не много добра комбинация в тялото. Така че забелязах, че наистина или просто само опитвате плодове, или опитвате вече готвена храна. Трябва да се внимава много с комбинацията от храните. Като неприятен момент, който получих, почна да се получава нещо като някаква реакция между двете храни, като леко киселино образуване. Да, в момента е Великден. Ходих на гости при нашите, родителите ми. Не можах да го удържа. Черпиха ме с всякакви какви ли не неща. Имаше козунаци, в които имаше захар. Даже и аз направих на един козунак.
Всъщност, когато опитах козуна, значи, когато много неприятен момент е, когато човек опитва захар, която вече даже веднъж преработена и изпечена. Тя почна изключително много да дразни хранопровода, че даже корема. И получих леки киселини от това нещо. Трябва да се внимава с тези неща. Но, малко по малко, значи, когато свърших поста в сряда, бях 61 кг. 5 дни по-късно, вчера, вече съм 67,8 кг. За 5 дни аз си върнах 6-7 кг. Къде вода, къде сокове, къде храна, какво съм поглъщал, нали? След всеки един пост, където тялото преминава, искам да кажа, че след всяка една година, всеки един пост, който го правя, тялото, да, много бързо пада килограми, но и много бързо си ги връща. Това е едното нещо. Второто нещо е, че когато започнах да захранвам, нямах много сила. Нали, килограмите много бързо си ги върнах, но нямах толкова много сила. В един момент на твърдата храна, която почнах да я приемам, значи сряда и четвъртък приемах, нали, вода и сокчета, четвъртък вечерта опитах хляб, петък вече сутринта пак опитах готвена храна и в събота отидох до тоалетна по голяма нужда. Си беше всичко нормално. Събота, неделя, понеделник също отидох по голяма нужда, така че тялото много приятно, нали, си е минала цялата храна през стомашно-шейния тракт. Като момента, в който отидох по голяма нужда първия път, аз усетих как наистина вече тялото, така да се каже, излезе от тези по-дълбоки процеси на почистване и наистина вече спря да ми се върти, защото имаше и момент, в който по време на захранването, защото наистина опитвах много различни храни, лекинко ми се замаяваше главата, но то много бързо отмина. Момента, в който отидох до тоалетна. И даже от този момент вече силата почна да ми идва много повече. Някакси момента, в който тялото вече захрани целият стомашно-черен тракт, силата почва да идва много по-добре. Много по-силно. Описал съм само няколко други неща. Второто нещо, всъщност, един от симптомите, чакай да ви объркам. Значи, с начина на моето захранване, не се получава много видео. Не знам колко ще ме разберете от това, но хайде така да го кажа. Значи, когато тялото влезе в пост, аз усещам 3-4 симптома. Едното нещо е обложен език, другото нещо е тялото почва да става топло, третото нещо е урината потъмнява и четвъртото е гласа ми пада. Но, когато започна да захранвам, да запивам вода и да давам сокчета, едно от първите неща, които ми се оправи, това беше гласа. Гласа ми се върна много бързо. Макар че на този пост на мен гласа много малко ми беше изчезнал. Второто нещо е, че езика започна бавно да почервенява. И в момента само в края на езика е бял. Сега ще го покажа, не е много приятна гледка, но е важно да се види това нещо, как по време на поста почти целият език ми беше бял, само върха беше леко червен. Това нещо ми изненадва, обикновено целият език ми е бял, но на този пост само върха беше леко червен. И сега, 5-6 дни по-късно, как вече е почервенял почти целия и само края на дъното е леко бяло. Колкото и неприятна гледка да е, това е един симптом, който е изключително важен да се следи колко се облага езика на човек. Следващото нещо е топлината. Значи, с този начин на захранване, който е описан в предните видеа, мене топлината хич не ми падна. Направо се чувствах супер приятно, даже в момента има едно такова топличко, като тези дни си беше и продължаваше да си е студеничко. Другото нещо, цвета на урината. Значи първи ден на захранване, втори, трети, четвърти, на мене урината
Хайде така да го кажа. Значи, до седмия пост, от първия ден, значи, първи, втори и трети ден урината ми беше почти светличка. Мога да кажа, че направо си беше все едно, постоянно пия вода. От четвъртия ден нататък започва леко да потъмнява. До седмия ден вече стана така тъмничка, но не много. Но като излязох, почнах вече да захранвам и като почнах да излизам от поста, и като взех да запивам вода седмия и осмия ден урината ми потъмня изключително много. На деветия ден беше също много тъмна, т.е. третия ден на захранването. Извинявам се, на втория ден на захранването. И вече на третия ден пак беше много тъмна. И на четвъртия ден, когато отидох до туалетна, вече урината ми беше много светличка. Наистина тялото вече излезе от нали, всичките процеси и започна вече да си става пак светло. И в момента ми е напълно нормално светло. Даже не мога да видя нещо тъмно все още в нея. Продължавам да правя дихателните упражнения по 2 пъти на ден, сутрин и вечер на празен стомах. Ще ги правя 21 дни и ще наблюдавам да видим какво ще се случи. Така, глас до туалетната. Едно нещо, което при мене се наблюдава по време на поста, последните дни ми се появиха и газове. Тялото изчистваше някакви странни неща. Сега по време на захранването също продължават да ги има. Това го наблюдавам, защо се получава така. Може би малко обърках различни комбинации с храни, което принципно не е приятно и това нещо води до газове. Но обикновено при мен газове се получават, хапвам някакви храни, които са газообразуващи, за половин един час ги свърли, след това ги няма. Едно много интересно нещо, което забелязах. Една от първите твърди храни, които си позволих да хапна, какво направих? Взех едно обикновено масло, просто обикновено масло, каквото имаше вкъщи, и го направих на ги. Но то беше буквално 4-5 лъжици масло. Сложих го на котлона в една метална купичка, разтопих го, прецедих го, не съм правил някакви уникални там рецепти, нали, за правенето на ги, просто го затоплих, нали, до процеса на образуването на гито. Това, което се утаи на дъното, го махнах. Така да е. Прецедих го след това в отделна купичка останалото и с пресен хляб, това бяха първите хапки на твърда храна, която си позволих да хапна. И всъщност самото масло ги се оказа много, много нежна храна за хранопровода. Както казах, от объркването на някакви комбинации получих леко парене. Така че гито е изключително нежна, такава, за тези, които консумират млечни. Много нежна храна и с пресния хляб се получи много приятно. В момента вече продължавам с захранването. С моето захранване вече си, се казва, даже като една нормалното ми хранене. Аз не поемам някакво супер много голямо количество храна. Ако ми се събере някъде около половин килограм за деня, е пак добре. И задължително вкарвайте силови упражнения. Набирания, натоварвания, клякове, лицеви опори, поне неща, които може да ги правите вкъщи. Ето тук има малко гирички, тук има разни закофички, набирания, нали? Така че силовите натоварвания са изключително важни, за да може така да има човек, нали, апетит и да почне да кача килограми. Успех!